В малко градче живееше момче на име Александър. Още от детството си той мечтаеше за големи постижения и успешна кариера. За разлика от много други деца, Александър беше обладан от необятна упоритост и неоспорима решителност. Още в училище той се отличаваше с отлични оценки и активно участие във всяка възможна дейност. Независимо дали ставаше въпрос за учебни проекти, спортни състезания или изкуство, Александър винаги беше там, готов да се впусне в предизвикателствата. С ръста си, Александър се заинтересува все повече от технологиите. Той започна да учи програмиране и създаде своя първи софтуер още в ранна възраст. Вместо да се застои на постигнатото, той работеше неуморно върху съвършенстването на своите умения и проекти. След завършването на университета, вместо да търси стабилна работа, Александър реши да стане предприемач. Създаде своя собствена технологична компания и посвети всичко от себе си за нейното развитие. Имаше моменти на трудности, финансови предизвикателства и дори неуспехи, но Александър не се